Това е за тестване на регулатора, дали работи. Да. Слагаме. Да. Това е тук лампичката и това. И ДФМ-а да покажа. Минуса, тук е плюса. Да. Лампичката светва. Слагаме после статора. Лампата се включва, значи си работи. Слагаме четките напрежението и ето почва да дига. И показва, че работи. Да, че може да има напрежение. Всичко е точно. А тук вече сменяме четките. Тук вече разбиваме на бормашинката, пробиваме, сменяме четките. Да. Окей, благодаря. Машина, която имитира един вид малтика на автомобила. Се начина стартера. Тази колело започва да се върти и колело започва на стартера. Фактически, както автомобил преди да запали, когато дадеш компорти да се запали, имитира също така, за да може да автомобил да прецени. Ето случаят имам този има проблем, който е съвсем минимален за задържането на бедникса. Бедникса е това нещо зимното колело, то задвижва маховика на автомобила. За да може един автомобил да се стартира, защото нали, как двигателът да започне да работи, трябва нещо да го накара да работи. И това нещо получава ток от акумулатора, изхвърля този бендик, въвърта маховика и по този начин автомобил започва. Добре. Добре. Може да обясните с какво се извърши в момента. Да обясните какво се извърши в момента. Добре. Да. Добре. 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 Да. On the first day, we were welcomed at the school and shown around the building inside. We saw how lessons are conducted, were introduced to a flight simulator, and robots that detect alcohol and gas. We also visited the museum of the town Foligno. On the second day, we visited the Hub della Mobilità, where they sell electric bikes and cars. Afterwards, we went to a service center for annual inspections, where they showed us how the amount of harmful gases emitted by an engine is measured. Finally, we visited Assisi, a small tourist town with many beautiful houses and little shops. We also entered the Church of St. Francis.